Много пегача. Ръб колона. Да пробваме, Краси. Друго не остава. A few moments later. Добро утро, хора. Привет от предпоследната седмица преди Витоша 100. Днес Красимирчо ще ми съпорта и с тази негова машина, кюпчето. А пък аз ще съм с този нов звяр. Малко по-нагоре ще му направим едно байк чекче. Кратко да обясним за него и за какви цели е взет. Накратко само да покажа Ibis, Ripmo V2 или V2. Една бойна машина за епични битки като Витоша 100. Краска да покажем от по-страничен план Айбиса, птицата Айбис. Опа, Да, много як. за момента сме на втората равнишка. Нагоре посока връх Маркови кладенци. Имаме още поне 15 км догоре. Но машината за сега се справя добре. Или аз съм машината, или това е машината. Едно от двете. Но и двамата, ако сме машини, правиме танк. Ти обърни се, покажи се. Ето ме, с боя черен левът. Черната мама. Натискаме, продължаваме нагоре. Защото днес ни чака едно така тежко каране. Вече близо до село Куково. Имаме още километър до, даже по-малко от километър до Кукуски чукар. И натискаме здраво нагоре. Тук спираме за глътка вода. Вече на по-високо байка, тази синя стрела лети. Кукуски чукар, Красимирчо. Горе-долу трудната част от етапа мина. Имаме нагоре за Маркови кладенци върха, но вървиме добре с хубаво темпо. Средна скорост между 7 и 9. Средно 8. Да. Водица на хижа Маркови кладенци. Тук ще допълниме. Копривки. Обрасло. Опа. Красна вода. Одеве си говорихме и двамата за хапване и му обяснях как най-вкусно ми е, когато съм изморен. Бъркани яйца с салата от домати, краставици и червено кормитче. Но надробени така за лъжичка. Да има и чорбичка. По-хубаво от това няма. Така че после живот и здраве. Днес сме се запътили посока Билска чука и оттам хижа Джиица, застава Джиица надолу. Посока Гега, село Долна Крушица. Ако този човек на заведението има кухня, ще го помолят тази манджа, този обед да ми го сготви. Силна храна. А тук идва ред сега да направим и едно прекрасно ревю. Така нареченото байк чек за този звяр. И така, тази прекрасна синя мощна комета. Птицата Ibis. Ibis Ripmo V2 или така на по-културно V2. Малко да обясним и за самото колело, какво представлява и какви са му целите от тук нататък. Тази бойна машина ще се сражава в битки като Витоша 100, изкачване на язовир Калин, състезанието в Самоков, където Ивайло ме покани и с удоволствие ще участвам. Та тук имаме една прекрасна 3,6 кг рамка с една прекрасна геометрия, карбонова, с една прекрасна система за изкачване, която доста подпомага и днес я усетих. DW-Link. Система, която подпомага при изкачване. Де-факто, когато задното колело стъпва на камък, на някаква неравност, самото повдигане и местене ъгъла на триъгълника става по-добре и
водача на самия велосипед възпроизвежда по-малко сила при въртене. Имаме заден шок Fox X2 Factory с тук имаме две настройки, тук една и тук една, общо 4 настройки. Настроил съм го спрямо терени, които да са, как да кажа, за дълги преходи, пресечени местности. Цялото оборудване е XT. Задни апарати, заден ротор Shimano 203, касета Shimano M800, 12 скорости. И тук имаме Shimano 30T, което означава 30 зъба. Въртиш много, движиш се малко, но пък за изкачвания е прекрасно и мисля така да си го оставя. Така, изцяло карбонова рамка. Каплите на Ibis S35 карбон. 29 гуми. Заложих на Maxxis. След малко ще кажа какъв размер са и каква точно марка. Карбоново кормило като цяло. Цялата изработка на колелото е карбон. И 160 мм ход Fox Grip 2 се води. Пак съм я настроил спрямо от тези терени. Предният апарат Shimano Deore XT. Някак си все още не мога да му свикна на това XT. Деорето на Трека и на Хектор ми е доста по-удобен. Това някак си по-дълбоко, има по-дълбоко спиране. Но всичко е до усет, свиква се. Предният диск 203. Дропера е с един дълъг ход и има две опции на този дропер. Като взех колелото, имаше един проблем. Така, някъде около 35-36 мм му е целият ход. Когато взех колелото и натисках надолу, този дропер пропадаше. Помислих си, че е прецакан. Но какво имаме тук? Имаме ето този бутон Reset. Когато този бутон на 6 граме, вкарва се 6 грама, натиска се надолу и все едно отпред човек е натиснал палчето и дропера пропада. Натиска се додолу, маха се 6 грама и после от палчето се вдига нагоре и пропадането изчезва. А пък тук имаме друг бутон Revive. Той за какво е? Нямам идея. Revive буквално е, мисля, че се превежда съживяване. Така ли, Краси? Нещо от този сорт беше. За гумите. Какво прецених да заложа за Vito 600? Задната ми е 2 на 25. Maxxis Crossmark 2. Гума, която по-малко пълни кал. Повече въртене има. Няма да ме бави толкова. Следователно би трябвало да ми даде малко по-ниско време. А пък предната е Forecaster, пак 29-ка, Eco Protection, но 2 на 40 с по-широка, за да може да имам малко една идея, по-добро сцепление. По-тежък съм и трябва да заложа на това нещо. Това е машината. А най-добрата емблема е тук, е отпред. Е този малък състезател. Юан, където съм го закачил. Краси, видиш ли го? С самолетчето. И двамата караме. И двамата ще се състезаваме. Така че до тук колелото се справя чудесно. Краси ми е добър сапорт днес. И твоето колело, когато го взе, ревюто беше там към дърветата. Имаш и лош спомен. Помниш дъжда? Дъжда тогава беше, да. Ама па виж, по вода тръгна. Да, нека да е така. Да ги ползваме тези колела само за предназначени за удоволствие. Това е. Колелото се представя чудесно. За XL рамка с тези гуми и бозата тежи някъде близо 13,500. 13 кг и половина.
Колелото, средна скорост, някъде нагоре до тук сме изкачили около 1300 метра денивелация, положително изкачена денивелация, със средна скорост 8-9, което е прекрасно. Така че сега от тук нагоре продължаваме посока връх Маркови кладенци и връх Билска чука. Днес ще видим някъде трябва да направим около 70 км, което означава близо 2200, която е денивелация, която е точно на Витоша 100, но пък по-малко километри. Това ни предоставя нашата планина. Това е едно от последните тежки карания за подготовката на Витоша 100. Ще видим това как ще се сражава с всички раптори и бандити там на Витоша 100. Има хора страшни зверове, не е до колелото, до подготовката, но пък и хубавата машина допринася за една идея по-хубаво време. Тази година, живот и здраве, дано да няма технически повреди, ще се стремиме да дадеме време около 6 часа, ако мога да падне и под 6, ще бъде много добре, ще съм доволен. За втори път участие на Витоша 100 да удара 6 часа или малко под 6, не ме интересува и една минута да е под 6, пак ще бъде. Но всичко зависи как ще се представя, как ще се хидратирам като цяло на цялото състезание. Ще се разбере. А пък вече да продължаваме. Стигам от това ревю. Сега от тук нагоре имаме едно изкачване, 3 км до самия връх. Баирче си е. И сега как малко ми отпочинаха краката, по принцип това не го предпочитам. Предпочитам да карам, да не спирам. Така краси пред мен. Вижда се самия участък колко е стръмен и каменист. Но дали просто сега, защото съм се навил, имам чувство, че това нещо си върви без проблем нагоре. Краси. Краси малко ще пробва на по-голямото колело, аз като нупа гади на малкото. Добре ми. Да, в момента си на 4-ти венец. Тегли. Тегли, нали? Да, много добре. Въртиво. Ими аз все едно си карам трека на еко. Еко, да. Аз все едно карам чукото на еко. Не се отечи. Много е добре. И Краска, това ако е твой размер МК, ще летиш. Това ако е моят размер. Не ти трябва електрика. На Краси не му се слиза вече. Не мога да си взема колелото. Не е пърдеш енергията? Не, никаква. Особено за изкачване е прекрасно. Много гладко върви, много добре се движи самото колело. До тук сме 20 км и само изкачване. Пристигнахме в подножието на връх Маркови кладенци. Пътя, както е ясно, по това време на годината обрасъл в трева. По-късен етап тази трева изсъхва и става по-видим, но за момента е доста прикрит. Продължаваме посока запад. Точно 21 км и 200 метра до тук. Сега тук имаме един участък от спускане и после вече идва един баир, който ако успея да го премина целия до този баир води до Билска чука. Слизаме долу до една рекичка и от нея после имаме нагоре едно стръмно изкачване. А ако там успея да го премина без да слизам, значи както колелото, така и аз. Двамата се справяме доста добре. Добре се справя и на спусканията. Безшумно е,
Като гумена топка се движи по пътя. Но съм свикнал да спускам с по-тежък байк и тук ми е малко странно. Иначе окачването е доста добре. Скокче, вот. И моя завой, незабравим завой, където се изурнах и тук се спрях. Сега сме наляво. Където спускаме долу към реката. Айде сега. Пристичаме на тази рекичка и от тук нагоре имаме някъде около километър-два изкачване. Не е никак лесно. За това изкачване говорих, ако мога от тук да го взема без да слизам, значи сме добра сработка с тази машина. Нагоре. А тук сме. Леле. Този баир го взех. Този баир, краси, е по-труден от това да пазиш баланс. Смъкваме бързо пулса и продължаваме през дивите джунгли на Огражден планина. Ако искаш, минавай пред мен, да не те бава някъде. Давай! Давай, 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 аз не спирам, давай! Давай! Директно през кристал да мина. Аз съм с каска. Давай! Сарната! Краси! Забави ме, заради тебе спрях. Защо бе, човек? Давай, искам да караш. Видя ли го сърната? Аз я видех, ама исках да не спирам. Са ти знаеш аз дали щех да спра. Ти си изплашил от сърната. Но тук не мога потегля. Еми не мога. То тук ела ти потегли. Сега защо не караш? Пак да ме спреш някъде. На втори венец съм и като дам. Бързо завърта. Карай, карай, моля се, карай. Карай. Карай, че танка е зад тебе. Машина. Давай. Това трябва да го мина там. Уау! Техника! Техника! Ех са много малко. Но избрах и грешна страна. Последен голям баир е това. Хайде да видим. Не, тука! Защо се набутах тук? Идвам и пак да се върна. Баира мога да го покажа
от разстоянието където съм аз и къде е Краси. Макар малко разстояние доста ниско под мене. По това личи колко е стръмно. То това бяха общо взето най-стръмните баири. Другото е търпимо. Или просто съм забравил. Може да има и други стръмни, но не чак толкова каменисти. Ако обрасло, единствено това може да е само трудно препятствие. Отляво или отдясно? Тук е доста обрасло. Година-две тези борчета ще станат по-голями и минаването тук ще бъде доста трудно. Защото ще се разлистат машини, истински машини, истински машини. Ох, това баирче го бях забравил. Давай, момче, баирите. Вау, и малко равнинка. И Билска чука вече пред нас се открива. Път Таратанци се вижда, както е обрасъл. А от тук наляво, нали знаеш, е скритата пътека за село Баскалци. Краси, как ти се струва съвместно аз и тази синя комета нагоре? Добре. За тия баири много добре. Педалирането нагоре е голяма работа. Да, много очакванията ми. Абсолютно. А пък за моите очаквания да не говорим. Аз мислех, че днеска ще ми е доста по-тегаво, защото съм запознат с участъка и че ще и бава. Но горе-долу да караш ти на моето темпо, на мене ми е добре, на тебе ти е добре. Времето също е добре, леко такова прохладничко подухва, но сме и рано. 11 без 9 минути. Имаме до 12. Ние 12 часа ще сме на това, бе, Краси. На каква Билска? Билска е пред нас. На долу на Грушица. Кажи, Ричи. Давай да покажем. Да има горе-долу някаква представа за стръмното. Айде де! Браво! Вау! Горе-долу свършиха стръмните баири. Това беше. Движим се югоизточно от южната част на връх Билска чука. Имаме после малко от заставата нагоре леко изкачване и това е. Очаквано много добре днес. Влизаме тук на открита местност. С прекрасна гледка към продължението на Огражден планина, но вече в териториите на Северна Македония. Ние сме сега, Краси, от тук наляво. Часа е 11 минути точно. Иначе надясно сме за Добри лаки. От тук спускаме, имаме само спускане Белтоко, надолу и Добри лаки. Също много близо, ние сме се качили вече, кажи речи, най-високо. Сега тук имаме едно спускане, долу Аджиец, после малко изкачване и вече надолу само спускане. Тук е тъмно и страшно! Майка ти! Краси! Краси!
Майка ти дея. Скъпако птегача! Влезна един клон. В смисъл, мога да се опитам нещо да го поизпра и да видя, и че излиза виригата. И така излиза. Да видим това да го развия, да го извада и да мога по някакъв начин да го изправя. И кара. Тук е. Тоя. Това е еластично. Това е много еластично. Знаеш, Как се е скривил? знаеш какъв прът влезна, бе? А колко уж вилката? Прът. Това ще прът от това железо да скриви. Еми, да директно му се вкарат в това. Кармата на полизойката ме настигна. С неговия и той сте от тегачи. Завалията. Да пробваме, Краси. Друго не остава. Сега гледат клещите. А? Бе, то като много остана. Кара болно. Да. Дано да сме се справили. Пак вече по-добре сега, отколкото на състезанието да ми се случи. По-добре да не се случва. По-добре да не се случва. Само разходи. Ще продължаваме, Краска, лекичко. Каквото сме направили, Застава аджийца или хаджийца. Поздрав за всички военнослужащи, които са служили тук. Тоя вече и другата част от заставата, обвита, обгърната в големи борове. Пуста изоставена сграда. Много хора сигурно сега като гледат ги навяват хубави спомени. Да си някъде от по-далечните части на България и да знаеш, че тук си служил. Нормално е така да те натисне малко носталгията, да ти стане и мъчно. Небесно синя комета. Още на първото тест драйвче напипахме малко така един недоброволен клон към нас и те нарани. Горе-долу закрепихме положението, но трябва още по-сериозен ремонт. Ще се наложи закупуване сигурно и на части. И за другата седмица трябва да си в готовност. Пак и отново една консервичка с царевица, морков, рибатон, маслини, грах, богата на мазнини и протеини. Краси той не изневерява на варени яйца, краставичка, доматче, кашкавалче. Ета машина. Това да прави борбата. Така е, Краси. С коя дата сме? 16 ли сме? Не, 15. 15 юни. Аз съм целия настръхнал. Студено ми. Какво е това време? Не знам. Аз сме си на... Не сме на много високо. На 1366 метра надморска височина. На 15 юни ли ядохме дръвчо по Малишевска? Не, на 15 юни прихме ревю на Кюба. Така ли беше? Да. И аз днеска му направих едно хубаво ревю. На обтегача. Ръб колона. Похапнахме и сега посока надолу. Село долу на Крушица.
Това сега нагоре, където е, ни е последното баирче. От тук имаме възможност да стигнем. Оп, леко кал. Окалях се хубаво. От тук имаме възможност сега да спуснем долу към село Чурилово. Но не, ще си продължим направо по подножието на границата до село Долна Крушица. Последно баирче, Красимирчо. Това е тук само изкачване. И байк срещу не и байк. Ето тук е стръмничко също. Надделявам! Да, много не си верва, я! Това бяха баирите. Сега от тук надолу спускане. А наляво имаме още една отбивка за Кукурякцево и Чурилово. Значи този наклон, мисля, че беше някъде около 20%. Доста стръмен. О, чак започнах да се прозявам. Приспива ми се. Минно поле от борови шишарки. Колелото буквално си върви където си поиска. Пред малко село Долна Крушица. A few moments later. Добре ли си? Добре съм. Коловозчето. Маркуче си скъсал, краси на спирачката маслото. Да. Безпреднащи си. Да. Това от кормилото. Като се е завъртял. Мамо, дево. Не ми днеска ни такъв дена. Загледа се нещо, видяхте, че почна да зяпаш ли, какво направи? Тия коловози е така и Полизоев падна по същия начин. Те са бруталните. Ето това, това ще се направи. Теко малко. Да, само ще го... Къде ще дядо с мен? Затвори, бе. Нема го. Краска. Тук не знам това магазин ли, сладолет има ли, нема ли? Сладолети продават ли? Сладолет. Ай.
Живо здраво! Живо здраво! Сладолет ще да си купиме. Сладолет, ама нема други сладолет да си купите. На цел ден жега. Тие там са, то може викаш. Красите искаш и такъв? 4,50 този. Айде. 5 лева и сме точни. Чао! След малко сме на асфалта, даже се вижда. И от хубавото, прохладното на адската жега сега. А? Да. Как мирише на скара. Чичо, та чичмичка, ставаше ли тук? Става ли водичката за пиене? Да. Карам сега на 9-ти венец, защото само тук не ми прави проблем. Самата верига не ми прескача. Мога да карам и на 12-ти, най-малкия. Имам малко по-бърза скорост, но усещам как леко ми прехвърля. Поизкривил се. Сега задачата ще бъде подмяна на зъбното колело малкото, защото имам счупен зъб и един изкривен. И изправяне. Мисля, че ще се оправи. Повреди нагоре по самия оттегач няма. Изцяло повредата е долу. Зъбното колело и двете челюсти, които придържат зъбното колело. Двете ламаринки, така да го кажа. Отстрани. Ако не, ще търся резервни части и ще го оправим. Тук добре, че от тези големи явори имаме и малко сянка. Че на асфалта е адска жега. И не само. Това не си представям някой как карат без каски. На това слънце с шапка. С шапка, без шапка, тая си е. Каската върши най-добра работа. Стереопора на главата. Та върта като заек. На 9-та скорост. Да си имах сега 12-та, щех да си дам по-високо темпо. Отбиваме. От тук ще минем вляво по черния път, като за финал да си го направим малко по-трудно и да финишираме с черен коларски път. Почти пристигнахме, Краси. Нямаме и километър до вкъщи. Красимирчо, пристигнахме. Километрите са ни точно 60. Часа е... Колко часа, Краси? Как? 14 часа и 15 минути. Покарахме днес, направихме някъде около 2100 метра изкачване денивилация. С два технически проблема. Моя неизправност от един дървен прът в обтегача и Краси от неговото падане. Измъкна жилото, отскубна го на спирачката. Маркуче на спирачката. И изфарча маслото. Така че той си прибра само на задна, а аз пък леко-леко с прескачаща верига. Важно е, че ние сме здрави. И така да, и за напред.
И се виждаме следващата седмица. Включваме си директно живи и здрави от Витоша 100, само трябва да поправим машината. Красимирчо, айде, отивай, почивай, аз пък ще отидем да ремонтирам. Айде, чао, у дома.